My name is Neo. Find them and destroy them. Torbalar güce! Haydi çok yılda basko! Sağ! Yürü! Uydu snae, djado turbalem. Koj to chodí se šťovankou. Горица, той живее с малките дечица, близо до Тилилейската горичка, той живее на лето, движи се чрез спонсорството на и благодарението една голяма фирма, която се нарича Сяте Веко. Има лукса пърта на нея, бизнесът е конкурент. Има лукса пърта на нея, бизнесът е конкурент. Ще живея като нормален, ще живея като нормален, ще живея като нормален, ще живея като нормален. Ай, нормален, нормален, нормален. Големият шамал, той са парадолишва. Аре слушай! Той продава печен патлаца на пазара в град Каспича и флиртува с 300 бабияги. Гадни слушат я припива със стояги. Той флиртува с 300 бабияшки. Гадни слушат га припива, че не стояшки. Той флиртува надалече и се движи с кожено елече. Той флиртува надалеч и се придвижва чрез остра меч.